Казвам се Милен Милев и съм прокурист на Chariot Motors. Няколко думи за дружеството. То е създадено преди 10 години с основна цел производство, продажба и следпродажбено обслужване на електрически автобуси. 2014 година направихме пилотен проект, благодарение на Столична община, с първи електробус тогава в Европа с ултракондензаторна технология, който пилотен проект продължи около година и половина, за да има възможност Столична община да прецени експлоатационните характеристики на това превозно средство. По това време София беше една от първите европейски столици, която направи тази стъпка. През следващите години, в рамките на около 4-5 години, в резултат на този пилотен проект, не само на него, разбира се, и на собствените анализи, които направи Столична община, Столичен транспорт пусна тръжна процедура за бързо зарядни електробуси. Тук е много важно да спомена, че тази ултракондензаторна технология е една от първите технологии в света за електробуси. Тя има история от повече от 15 години. Използва се не само за електробуси, използва се за бежични трамваи, използва се за фериботи, за камиони. Като през последните вече близо 5 години в София се експлоатират от 2019 година 15 плюс 30, около 45 електробуса с бързозарядна технология. Освен в България, нашия фокус не е само в България, просто тук сме позиционирани, той е към други европейски държави, включително към Израел. Тази технология се предлага в Белград, в Тел Авив, имаме проекти в Италия, Австрия, Дания, в Скопие имахме пилотен проект и е доказана като изключително успешна. Освен технологията, бързозарядната технология, през годините направихме партньорства с български фирми, които са наши подизпълнители в посока изграждане на зарядна инфраструктура, на бързозарядни станции, в посока на диагностичен софтуер. И това са изключително качествени продукти, както софтуерни, така и хардуерни, за което сме така горди, тъй като тези технологии ги използваме в общи линии всички европейски държави, в които имаме проекти. Само давам пример, бързозарядната инфраструктура, гаранцията, която предоставяме, е 5 години, а това е бързозарядна инфраструктура, която работи с голяма мощност, 450-500 кВт, което означава, че продуктът е достатъчно надежден. Извън кондензаторната технология, успяхме да спечелим поръчка към Столичен автотранспорт и доставихме също батерийни електробуси. Тъй като с течение на времето, първоначално фокуса им беше върху бързозарядната инфраструктура, тъй като години назад батериите все още нямаха достатъчен капацитет за да се покрият дневните пробези на една европейска столица или на един голям европейски град. Това беше и причината да тръгнем посока на ултракондензатор и на бързозарядна технология. Последните, за ваша информация, технологиите, основните посоки са две. Едната е бързозарядни електробуси, при които зареждането става на последна спирка. Тук съществуват като Energy Storage съществуват ултракондензатори, които ние предлагаме, и батерии. Зареждането става в рамките на 5-7-8 минути на последна спирка. По този начин, теоретично, електробуса, превозно средство може да се движи 24 часа. Няма ограничение в дневния пробег, но има ограничение в еднократния пробег. Технологиите, разбира се, се развиват. Електробуса, който направихме пилотен проект в София, беше с кондензатор, който позволяваше около 10 км. В момента имаме пробег с едно зареждане. В момента имаме вече пробег от порядъка на 35 км с едно зареждане. При батериите, разбира се, също има развитие. Преди години пробега беше от порядъка на 150 км. В момента вече около 250 км на ден, което позволява с едно зареждане през нощта, без прекъсване през деня, да се изпълнява транспортната схема. И двете технологии имат плюсове, имат и минуси. Едно от основните предизвикателства на бързозарядна технология, това е наличната инфраструктура.
процедурите по издаване на разрешителни. И това е една от причините. През последните няколко години, освен София, и редица големи български градове закупиха електробуси. Основният фокус беше върху електробуси с бавно зареждане, тъй като в този случай по-лесно и по-бързо се случва монтирането на зарядна станция. Не е необходима толкова тежка процедура по издаване на разрешителни, тъй като тя може да отнеме една година, повече от една година, когато става въпрос за по-голяма мощности, какъвто е случай с бързозарядните електробуси. Така че и двете технологии имат свои преимущества, имат свои недостатъци. Важното е, че България и в частност София през последните 3-4 години успя да направи много сериозна стъпка в посока въвеждане на електробуси. Те имат, няколко думи, те имат редица преимущества спрямо от, когато говорим в частта електрификация на градския транспорт, спрямо тролейте преимущества са в връзка с това, че не е необходима такава инфраструктура, която тролейбусна инфраструктура, която е скъпа за изграждане, скъпа е за експлоатация. Консумацията на електробус прямо един тролейбус е по-ниска. От друга страна, електробусите имат преимущества спрямо дизеловите автобуси. Разбира се, първоначалната цена за придобиване е по-висока, но експлоатационните разходи във връзка с поддръжка и с гориво на километър е значително по-ниска. В крайна сметка цената на експлоатация или така наречен Total Cost of Ownership на 8-10 година се изравнява, дори в полза на електробусите. Бъдещето в градския транспорт, това, което виждаме и в други европейски столици, категорично е в посока на автобуси с нулеви емисии, но основният фокус е върху електробусите, като има и други варианти с горивни клетки, с биогорева. Там има други недостатъци, които не са преодолени. И основният фокус остава в посока на електробуси. В София, както колегата спомена, са доставени 129 електробуса, от които 71 електробуса са доставени от нашето дружество. В Габрово също има доставени електробуси. Мога да ви дам пример с случайни, било то наши клиенти или туристи, които минават през София или били са в други столици на съседни нам държави и са изключително приятно изненадани, включително немски гости, приятно изненадани от състоянието на градски транспорт в София. Това, което беше споменато, е, че ние сме част от този процес и не го усещаме толкова, но един страничен непредубеден поглед ни дава обратна връзка, че това, което се случва в града ни, е полезно, адекватно. Дори в, както споменах, дори в някои отношения бяхме и водещи няколко години назад. За съжаление, тази вълна, която мина последните 3-4 години по отношение на електрификация, говорят конкретно за електробусите, това е нашия фокус, в момента като че ли затихна по различни причини, ние се надяваме и, разбира се, като дружество и като граждани на града, да видим отново така инициатива, възможност за нови електробуси, за да се продължи този процес по електрификация. Сигурен съм, че достоинствата и преимуществата на този тип транспорт вече са се доказали в Столична община, в двете дружества, които експлоатират Столичен транспорт и Столичен автотранспорт. Това е с няколко думи за нашия опит и като доставчик, и като фирма, която участва в този процес, наблюдава какво се случва и в други държави. Така че посоката е правилна, посоката е една. Надяваме се нещата да продължат с достатъчно добри темпове и за напред.